Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rado. Happy birthday to you. Благодаря ви, мили мои, благодаря ви. Благодаря ви, живи и здрави. Божествата и героите от коледните песни и отбора момци-коледарци си имат пародийните двойници. Маскирани като старец и баба невеста, поп и попадия, те поднасят истинско карнавално представление след коледарската дружина. Големия шегаджия Радо Шоу включва в играта днес попадия и прасе. Покарала попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Покарала попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Отсече му лево ухо на нишан да бие, отсече му опашката за разсукалкя. Отсече му лево ухо на нишан да бие, отсече му опашката па за разсукалкя. Попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Покарала попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Отсече му до улицата дупки да не копа, отсече му една нога ногу да не криви. Отсече му до улицата дупки да не копа, отсече му една нога ногу да не криви. Попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Покарала попадия прасе да си пасе, покара го, погледа го, па му мана найде. Отсече му опашката па за разсукалкя, коре да си точи леле, зелник да си меси. Кори да си точи леле, зелник да си меси, зелник да си меси, попо да си гости. Радо Шоу, иначе Радослав Стоименов, като истински рак, хем го грабва диско саунда, хем го влече назад към шопските ритми, които живеят и в двата му издадени албума. Шоумен на сцената, Радо е кулинар в живота, за да съчетая двете е фен на разделното хранене. Stani sine, prestoja nerele. Stani sine, prestoja nerele, to mi te traži, tako kako si zolu napravilo. Oj tamale stara, male lele ništo mamo, ja nisam storilo, čera pojdok na novi opazar.
гледате Нова телевизия. Антивека всеки търси рамо, сахир за бос, пак нашия за кураж. Доволен съм, че те обичам само, останалите са за стаж. Живота е игра, а ти практична си жена. Щом си на шеф съзреш, изпадаш глубоко в неж. Когато Радо е някъде, всичко става велико, защото Радо е велик, добър актьор, добър певец, гениален. Той създава настроение. Браво, Радо, браво! Искаш ли ме малко ритми, снегалини, моя ритми. Искам да кажа, че много се вълнувам, че съм много щастлив. Благодаря на всички, които ме уважиха. Четвърти албум за приятелите, но нека, разбира се, всички да се чувстват мои приятели. Посланието на твоя четвърти албум какво е? Отново хората да се обичат, да бъдат добри и да стана отново голям поклон с тия хубави хитове, които са мои и на колеги от Топ Фолк и въобще на хубавата Гери. Вие гледате Нова телевизия. Че най-случайно ти ще се влюбиш в мен. И да има малка Сергия в петък пазарен ден. Ходих, пребродих всички пазари, даже дадох Крушвек. Но си наех Сергия такава, дето е най-отпред. Ходих, пребродих всички пазари, даже дадох Крушвек. Но си наех Сергия такава, дето е най-отпред. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Продан, дори топлика, но имам две ръце, за да изтръгна и да предложа цялото свое сърце. Празна е моята малка Сергия, никой не спира пред мен. Както изглежда няма надежда, вече съм уморен. Празна е моята малка Сергия, никой не спира пред мен. Както изглежда, ама няма надежда, вече съм уморен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Тъмно е вече, куче завлече последния вкусен буклук. Както изглежда, няма надежда, губя си времето тук. Врачката каза, че ще те срещна в петък пазарния ден. Първият мина, другият чака, дано се влюбиш в мен. Врачката каза, че ще те срещна в петък пазарния ден.
Първият вина, другият чакам, дано се влюбиш в мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, и да се спреш пред мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, и да се спреш пред мен. Пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и похотлива, ти да се спреш пред мен. Петък, пазарен ден, отново чакам с ден. Нежна, красива и много похотлива, и да се спреш пред мен. Радо, в новогодишната нощ, какво ще пожелаеш на нашите фенове? Искам да пожелая на всички фенове на тази чудесна телевизия 7 дни да бъдат първо живи, да бъдат здрави, нека да се обичат и нека по-често да се срещаме на телевизионния екран, на 7 дни телевизия и на концертните подиуми. И с любовта от всякъде. С любовта от всякъде, честита и щастлива нова година! Обич моя, ти си все до мен. 3 години обич моя, няма нощ и ден. 3 години обич моя, ти си все до мен. Погреба си любовта ни, утринна роса, скръменява в душата и спока сълза. Кланям се, Тебе, Боже мой, да предаде любовта ни векове безброй. Три години обич моя, срещам хора зли, що очакват от росата да се изпари. 3 години обич моя, срещам хора зли, що очакват от росата да се изпари. Погреба си любовта ни, утринна роса, скръменява в душата и спока сълза. Кланям се, Тебе, Боже мой, да пребъде любовта ни векове безброй. Продължи. 3 години обич моя, 3 щастливи дни, 100% и до безброя, нека продължи. Бог да пази любовта ни, утринна роса, скръменява в душата и спока сълза. Кланям се, Тебе, Боже мой, да пребъде любовта ни векове безброй. Кланям се, Тебе, Боже мой, да пребъде любовта ни векове безброй. Време е да ви представя изпълнителя, който продаде най-много касетки в магазините на музикален център River Sound през месец ноември.
Това е Радо Шоу и неговата версия на суперизвестния рок See You Later Alligator. Ще се видим по-късно, Алигаторе. А Радо Шоу и балет Максим ще видим веднага. She told me, feel like you was my girl. When the bar, she told me, feel like you was my girl. All the nights and all the southern, leave my decker and she say, see you later, alligator. After I'll back it down. See you later, alligator. After I'll back it down. Can't you see you ain't going down? Don't you know you let me down? Won't you say to just forgive me and say love for me is true? See you later, alligator. After I'll back it down. See you later, alligator. After I'll back it down. Can't you see you ain't my way down? Don't you know you let me down? Well, I am so Стига си ме щипала, ще отслабна. Щял да отслабне, чувате ли го? Толкова се отслабваш от щипане. Отслабва се. Радо! Ела малко не съм. Леле, как си отслабнал, Радо? На какво ти заприличал, Радо? На Вейка. А преди какво момче беше? Приличаше на Лучано Павароти? Край. Няма да отслабвам. Защо? Искам да приличам на Лучано Павароти. Ще заприличиш на Лучано Павароти по килограми. Но по глас, я запей. Сори! Не. Чакай, Краси, май ще ти трябват още килограми. Но нека да чуем Радо, дали му останал глас след голямото отслабване. Радо Шоу, Зодия, Рак. А с него ще танцуват децата от вокална група Бомбон. Те днес са наши музикални гости. Казват за мечтите, има време цял живот. Трябва вяра и надежда, за да вържат плод. Казват за мечтите, има време цял живот. Трябва вяра и надежда, за да вържат плод. Който вяра ще получи, който чака ще научи, сбъдват и се детските мечти. Миговете бързо се забравят, спомените цял живот остават.
щастието трудно се гради, сбъдват и вселенските мечти. Който среща огъня с водата, който крие в тъмно светлината, който цял живот не е мечтал, той идва и нещо е разбрал. Казват за мечтите трябва мъничко късмет, трябва в трудните моменти да си пак поет. Казват за мечтите трябва мъничко късмет, трябва в трудните моменти да си пак поет. Който вярва ще получи, който чака ще научи, сбъдват и вселенските мечти. Миговете бързо се забравят, спомените цял живот остават. Щастието трудно се гради, сбъдват и вселенските мечти. Който среща огъня с водата, който крие в тъмно светлината, който цял живот не е мечтал, той идва и нещо е разбрал. Който среща огъня с водата, който крие в тъмно светлината, който цял живот не е мечтал, той едва ли нещо е разбрал. Миговете бързо се забравят, спомените цял живот остават. Щастието трудно се гради, сбъдват и вселенските мечти. Сбъдват ли се детските мечти? Прекрачва своя прак мадам Мосио и пажът новия ви дом посреща ви с поклон, мадам Мосио. Отправяш нежен поглед ти, сърцето радостно ти. Започва нещо, забравяш всичко и най-накрая сте сами. Давай, нататък, ние сме готови. Готови ли сте? Добре. За първа нощ съвсем сами горят звезди, гориш и ти, о, дарлинг, как е прекрасно това. Вълшебен миг, угасва всеки звук, но стига ни до тук. Всяка нощ и всеки брак, защо не е все първа тя, о, дарлинг, как е прекрасно това. Вълшебен миг. Аплодисменти за всички вас, аз ще попляскам. Ей, страхотни сте. Да, както винаги. Страхотен отбор, ти запяйте, въпреки че концерта вече приключи, всички пак дойдоха при теб. Да, благодаря ти, Деси, благодаря за това, че винаги сте така ни уважавате и винаги работим коректно с Канал 3. Поздрави на всички на твоето предаване Коктейл. И искам да кажа, че това е нашия традиционен пролетен концерт, който всяка година правим. Тази година имаме и дебют на детската вокална студия Сладкишчета. Аз всъщност за първ път работя с деца. Трябва да сега и една средна група, защото имаш както деца, така по-възрастни, по среда. Ще нещо весело. Една моя приятелка вика, добре де, ти водиш, вика, едни жени, които са жени, вика, които са така в зряла възраст, дето им викаш и бабите някой път, вика и хората така, нали, на майтап. Другите деца, няма ли, вика, да вземеш една нормална група от млади?
чувствате след този хубав ваш традиционен пролетен концерт? Благодаря, чудесно. Публиката ни създаде добро настроение. Ние обичаме да пеем и когато има добра публика, която ни аплодира, с още по-голямо удоволствие пеем. Кога ще е следващият концерт? Имате ли вече идея? До година, може би, пак по това време имаше една такава пиеса. До година по същото време, на същото място, със същите участници и се надявам да има и торта. Че децата питаха, защо днес няма торта? Да, те, понеже дебют за тях. Добре, а за вас емоцията каква е днес? Емоцията е както при всяко наше излизане. Ние просто имам чувството, че се повдигаме във въздуха. Това е нещо невероятно, което младите не могат да усетят. И за това така сме щастливи, че ги има тези излизания и тези концерти, особено когато е концерт в зала, както беше тук, се чувстваме превъзходно. Просто е невероятна, емоцията е невероятна. Как подготвяте репертуара? Радо е един голям организатор, добър. Той успява да ни предразположи и ние зарязваме всичко вкъщи, както каза тя, семейната си вота. И с удоволствие пеем, защото всяка песен изисква доста работа, репетиции, да отлежи, да може на сцената да излезе така с лекота и спята. А какъв труд за нас е било, това си остава зад сцена, зад завесите, както се казва. Репертуара ни е много богат. Ние тук изпяхме една пета-шеста от репертуара си. Той е много разнообразен. И естрада, и народна музика. Важното е, че всичко пеем с удоволствие. Така много издокаран туалета, свързан ли е с днешния пролетен ден? Вчера Деси, този туалет, това е от една колекция Руска зима, сибирска мода. Аз участвах в едно ревю за по-пълнички и тогава ми го направиха и вчера така исках да смена, да не е се в черно, в някакви дни. Отивам и го обличам, той е с 10 см по-широк. Нещо огромно. Викам, аз така не мога да се поява. Веднага при сончето моята си шивачка, за един час го вталихме и той стана много приятен и сега мисля, че е добре елегантен, така и добре ми седи. Перфектно ти седи. Добре, каква е разликата с това да обучаваш малките и големите? Кои са преимуществата при едните и при другите? Ами при малките е интересно, защото те са си деца, направо. Даже аз имам моменти, в които, тъй като репетициите вечерта от 6 часа, те цял ден са по английски, по плуване, по училище, по какво не, идват изморени. Радо вика, има ли нещо за ядене? Веднага всеки път носа бомбони, ние хубаво хапваме бомбони, след това пееме, почиваме си, разказват ми какво има в училище, даже играеме. Последния път даже викам, може да поскачам на въже? Може, викам, пяхте много, айде, 15 минути отпускам от репетиция. А при големите вече, това е 6-та година, както работим с тях, те са вече много организирани, големи ентусиастки, знаеш, че групата не е професионална, но вече постигнат така едно представително ниво и затова съм доволен, че те с голямо желание идват на репетиции и викат, Радо, не ни остави. А може да направите един албум, поне ще сте единствените. Ами сега, живот и здраве, да, до сега мислили сме и за това, но мисля, че те първо ще го правим. Ще имаме сега участие в Национално радио и там предполагам, че ще направим записи и ще ги издадем нещо. На децата даваш бомбони, а жените носят ли ти те пък нещо да те почерпят? Ами, виж, аз вече не ям много неща, да се казва, но черпим се. Сега днеска не сме се черпили за този концерт. Не сме, но така в средите обикновено, като сме на репетиция, след като свърши това, някой донесе кексче, друга донесе баничка, така направиме 8-мартинско парти, бяхме едни хубави, една беше донесла 20 перуки, направихме се на хеви металисти, беше много смешно и беше много весело. Предстоят ви още концерти, къде? Ами ще имаме те-първа в Борисовата градина наши традиционни концерти. Това ще бъде през следващия месец в Южния парк на естрадите. Имаме така едно ходене и до Босилеград тук, една покана, която те-първа мисля, че
лятото ще стане. И ходим и в домовете, нали, викат ни сега за Великден възрастни хора, навсякъде. Кой където ни покани, ние ходим навсякъде. А сега, между другото, днес аз поздравих всички пак с нещо класическо. Аз напоследък взех да пея класически репертуар, който съм го пял много, аз и това съм учил, но направих тази прекрасна канцонета Санта Лучия. Страхотно. Добре, да, вълнуват ли се всички, малките и големите, когато ще излизат на сцена? Има ли суматоха? Ами вълнуват се много, те се просто треперят. Аз непрекъснато казвам, отпусни се, давай, смелост, нали, командите са, те не се чуват от публиката, но нали, децата ги чуват обикновено, защото днеска е премиер за тях и те са така малко стегнати, но се отпускат, нали, така, когато човек им подава нещата да ги импулсира и стават нещата. Здравейте, Стоп Фолк! Останете с нас и се забавлявайте. Забравете всички лоши мисли и помечтайте за хубавите неща от живота във вашите любими 30 минути. Днешното начало е по-специално, защото наш гост е фолк-чудото, наречено Радо Шоу. Той изпя в студиото на Нова телевизия най-новия си суперхит "Танцувай, циганко", за да зарадва многобройните си приятели. Наслаждавайте се! Циганко, танцувай, така красива е нощта. Накарай луната да лудува, да се завикри песента. Танцувай, циганко, таз вечер, пянство ще удавя пак. Така животът ми изтича, като един експресен влак. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Танцувай, циганко, танцувай, навън гасещата ма. Не зная колко ще ми струва да те поканя в съня. Да те сънувам като песен, като една вечерна птица. Ако в живота си съм грешен, знай ти си моята искрица. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Пак сега душата пее, както пейта и плаче. Самотата ще полея с няколко горчиви чаши. Вие гледате Нова телевизия. Случки през деня не мога да заспя,
и вечно съм на щрек. Дори в съня все планове кроя, такъв съм аз човек. Разкъсвам се на три и чудя се дали ще дойде някой ден да си поема дъх, достигнал своя връх, така мечтан от мен. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Аз не бях богат и сиромах, обичан и презрян. Какво ли не видях, и скръп и весел смях, покой и ураган. Разкъсван бях на две и чудех се къде е златната среда. Между дали или между ако ами и между не и да. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Не съм и песимист, не съм и някой сноб. Обичам рок-н-рол, фолк, диско, рап и сол, пропях и стил хип-хоп. За мен песента е всичко на света, живота ми е тя. Откакто го разбрах, живот си заживях, дори се поналях. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Ден след ден животът си върви и не си в него ти след миг ще отлети. Pag сега душата бе, както бе да и